Уважаеми зрители, днес ще играем отново Тагап. И тук, дето бяхме стигнали, минахме онази това място. И нека да продължаваме напред. Сега това място е много по-сложно и ще ни отнеме. Първо искам информацията да я прочета. Добре. Значи трябва ни сините капсулки. Така. Така. О, червена. Трябваше ми. 6 живота имаме вече. Това е добре. Но искам звука да го намаля малко. Даже може цяло да го спра, но това нека да стои. Това не е толкова шумно. Сега, тук има газ. Тей. Трябва да сме бързи. Сега разбира се. Олей. Хайде дей! Стига си ме било. Така. О, не, о, не, о, не, о, не. Дами и господа, загубихме твърде много време за този газ тук. Няма да се справим. Няма да се справим. Не, няма да се справим. Тук е тия бини. Ето. Жертвах първия си живот тук. Един живот жертвах тук. Уй, кой ти има? Ай. Леле. Имам някакво чувство, че нататък къща. А, стига де, стига де, стига де. Защо пак вие? Сега какво трябва да се прави тук? Оле, тук малко стана преплетено. Айде, мрете бе. Да, имаме роботите с вас. А, да но пукнеш пък. Ей. Всичко живо се опитва да ме убие, дами и господа, как може и такова нещо? Шит. Шит, тук беше това. Тя ми изкараха към сега. Така. Виж, нека мен бе. Това. А, що там долу бе? Така е по-добре. Сега. Тук даваме съсед надолу, за да... Идеално. Включихме първи вентилатор. Вау, това ме кефи. OMG. Колко беше? OMG. 20к. Чака! Аз нямам толкова с патрони, бе. Ами, тук е малко трудно. Да. Нищо, че аз умрях. Няма сама сок номера. Включихме втория вентилатор. И се отвори третото долу. Няма сама сок номера. А, стига да е постоянно, но лише има такива робопингвини. Бинго.
Что мы затворите, бе? Айде, отново робо-пингвини. Как му е такова нещо? Уоу! Това ми е скифи. Добре, тук трябва да сме бързи. Дали обаче ще бъдем бързи, не съм много сигурен. Така че... Стига, жертвах тук, в това ниво, няколко живота. Трябва да се измахаме от тук. Уау! Това е да бъдеш на забавен каданс. Тук пишех си бързо! Бързо, бързо! Да видим. Добре. Това е... Виждате, дами и господа, минаваме теневата лесно, но нататък обаче следват много по-трудни нива. И най-важното, което искам да ви кажа е, че когато играете тагап, винаги се опитвайте да си запазите животите на максимално. Ако трябва, печелете нови животи, но винаги ги пазете. Та, това е от мене. Абонирайте се, харесайте, коментирайте, споделяйте и също така харесайте моята Facebook страничка, която ще бъде в описанието на видеоклипа. И аз бях Ловма, благодаря, че запахте, така че до скоро.